Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сошти во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сошти во гробе живот даровав. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Спасини, Сине Божи, воскреси из мертвих, поощри ти, аллилуйя. Спасини, Сине Божи, воскреси из мертвих, поощри ти, аллилуйя. Спасини, Сине Божи, воскреси из мертвих, поощри ти, аллилуйя. Слава Отцу, Сину и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сине, Слове Божие, бессмертен си, изволи ми спасения нашего ради, во плоти дися от святия Богородицы, и присно Деви Марии, непреложного человечи вися, распнися же Христе Божи смертью смерть поправи, Елиси святия Троицы, прославляй ми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть. Церквах благословите Бога Господа, от источник Израилеви. Спаси ни, Сине Божи, воскреси из мертвих, поощри ти, аллилуйя. Да веселятся небесная, да радуются земная, яко сотвори державу місцею своєю, попри смертью смерть, первенец мертвих біст. Из чрева Адова избави нас, и подаре мировибвенью милость. Боже Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами мир управи живот наш. Пустинное и безмолвное житие возлюбивши, и воскрес Христа жениха Твоего усердно потекши,
и того благое и вою сти твое взявши крестным знамением к мысленным врагом можеский ворожившися постническими подвиги пустыми молитвами и слезными каплями углия страстей угасилась достославная Параскева и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящий Христос моли о нас почитающих честную память Твою. Аж те его гроб снизшелеси безмерне, но адово разрушилеси силу и воскреслеси яко победител Христе Боже, же нам мироносица вещави радуйтесь я и твоим апостолом мир даруй, пачи подаяй воскресе. Святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй. И на Твоя прокимен глас перви да бъде милостати над нас, Господи, според както Ти се уповаваме. Радвайте се, праведници, в Господа на праведници прилича да славословят. Из деяния на светите апостоли чтение. В ония дни, като слезе при човеците, пратени от Корнилия при него Петър, рече: Аз съм тоя, когото търсите. По каква работа сте дошли? А те отговориха: Стотник Корнини, мъж добродетелен и богобоязлив, с добро име между целия народ юдейски, получи от ангел свети откровение да те повика в къщата си,
и да послуша твоите речи. Тогава Петър ги покани вътре и ги нагости, а на другия ден стана и отиде с тях, и някои от иопийските братя заминаха с него. На следния ден те влязоха в Кесария, а Корнилий ги чакаше, като бе свикал своите роднини и близки приятели. Когато Петър влизаше, Корнилий го посрещна, падна пред нозете му и му се поклони. А Петър го подигна и каза: «Стани, и аз съм човек». И разговаряйки с него, влезе и намери мнозина събрани и каза им: «Вие знаете, че не е простено на човек юдеин да се събира или да се сближава с друго племенник, но на мене Бог ми яви да не считам никой човек мръсен или нечист. Затова и бидейки поканен, дойдох без възражение. Сега питам, по каква работа пратихте за мене?» Корнилий отговори: «От 4 дена до тоя час постих, а на 9-я час се молех у дома си. И ето застана пред мене един мъж в светла дреха и рече: „Корнилие, твоята молитва е чута и твоите милостини се спомниха пред Бога. И тъй, прати в Иопия и повикай Симона, наречен Петър. Той е гостенин. О, Симона усмаря край морето. Той ще дойде и ще ти говори. На часа пратих за тебе и ти добре стори, че дойде. Сега проче, ние всички стоим пред Бога, за да чуем всичко, що ти е заповядано от Бога.“ Be
Всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен един осъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплътни от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе покреман и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комото се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Милост, мира, жертво, хвале.
Merg
Исцели.
грехае мојо, помиловане си и прошенија сотника не презреле си сего Честити си на святим Твоим божественим, безсмертним и животворящим тайна. Соблюди нас во Твоей святини, без ден почати за правда Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Буди имя Господне благословенно от нине и до века.
да бъде името Господне благословено от сега и до века. Да бъде името Господне благословено от сега и до века. Господи, помилвай. Христос възкресе из мертвите, смерт поправи, защото има гроба и живот рував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Тога поеми слава.